Здравейте отново с следващи въпроси, които сте ни изпратили. Антуан Станков се интересува, защо в крайна сметка се е стигнал до дисквалификацията на Себастиан Фетел в Унгария, при положение, че да, окей, не са изтеглили 1 литър от резервуара му, но са изтеглили 300 мл, а това е достатъчно количество, за да се ловят всякакви нелегални примеси, които той би могъл да използва в горивото си. Причината за това да бъде дисквалифициран е, че колата не отговаря на правилата. Значи, когато в правилата е записано, че трябва да бъде изтеглена проба от 1 литър, трябва да има 1 литър. При положение, че те не могат да изтеглят 1 литър, теглят реално под една трета от това количество, колата просто не отговаря на правилата. Това е най-семпли отговор сега. Дали в тези 300 мл със сигурност може да бъдат открити всякакви молекулни вари, и то в много по-малко количество от това биха могли да направят. Но факт е, че не могат да направят това, което конкретно е записано в правилата, и практически автоматично се случва онова, което стана с Себастиан. Сега, при положение, че те обжаваха, да видим в крайна сметка, когато записваме това видео, още нямаме резултат от обжаването, но правилата са правила и те трябва да се спазват такива, каквито са. А причината за това те да искат 1 литър е в факта, че на пистата, естествено, комисарите на ФИА не разполагат с цялата техника за анализ на горивото и всичко необходимо. Те просто го сравняват с пробата, с онова, което са получили от отбора много-много преди надпревадата, като проба от горивото, което ще използват. Те просто съмняват дали е едно и също. И може би, не мога да съм сигурен точно в това, което казвам, но може би 300 грама не са им достатъчни за тази пряка, това пряко сравнение. Не съм убеден обаче, че е точно така, но пак казвам, след като се изискват 1 литър, значи трябва да е 1 литър. Това е, няма никакво друго обяснение на въпроса. Благодаря за така повдигнатата тема. Ще бъдем отново заедно скоро.